Начало на този двубой, нашият отбор е с топката. Галович търси Мартин Рейнов. Той към Галчев. Стиван Петков в ролята на ляв полузащитник. Галчев много добре към Илия Юруков. Измъкна се Юруков. Ще успее да центрира. Влезе в наказателното поле. Подаване към Билал Бари. Шут на Билал Бари. Гол 1-0 за Левски. Дебютно попадение на Билал Бари с синята фланелка. Билал Бари открива резултата в 7-та минута на този двубой. Така, 1-0 в полза на Левски в тази контролна среща. Към Бари. Бари към Марин Петков. Шут на Марин Петков с левия крак. Връща назад към дъскето и веднага обръща към Драган Михайлович. От движение Михайлович към Бари, шут, топката излиза в аут. Към Петков, отново Бари, пропусна добре към Мартин Райнов. Шут на Райнов, вратаря Симеонов избива. Възможно за контратака сега на сливнишки герой. Шут отдалеч и Николиц наложи да спасява. Номер 6-ти. Марио Петков шутира от далечни позиции. Билал Бари с топката към Юруков. Вляво тичат и Галчев и Марин Петков. Ще успее ли Юруков да намери някой от тях? Подаване към Галчев. Тук има засада. Тук има засада на Патрик Габриел Галчев. Добра възможност тук за Левски. Галчев какво ще избере? Връща назад към Юруков. Шут на Юруков над вратата. Ето още една прекрасна възможност за Левски. Към Георги Александров, към Галчев. Центриране на Галчев, удар с глава на Георги Александров, топката излиза в аут. Добре се включи тук централния защитник на Левски. Той към Галчев. Галчев пробва подаване към Райнов. Райнов се включва добре. Центриране, удар с глава на Билал Бари, втори гол, 2-0 в полза на Левски. Прекрасно центриране на Мартин Райнов и добре насочен удар с глава на Билал Бари за втория му гол в този двубой. 43-та минута на двубоя. 2-0 в полза на Левски. 2 гола на Билал Бари. Към Трендафилов. Лесно му отне Живко Атанасов и атака за Левски. Билал Бари може да покаже скорост. Влиза в наказателното поле. Шут, вратаря Димитър Симеонов спасява. Сега добра възможност за Левски след грешка на футболистите в оранжево. Валери Божинов към Илия Димитров. Отново Илия Димитров към Валери Божинов. Топката е Фиво Найденов. Ще простъпи на Ивайло Христов. Съветихме се. Изпуснахме много добра възможност. Галчев сега. Опит за центриране. Вратаря Стоян Деспотов улавя топката. Топката не стигна до Ивайло Христов. Тя все пак е в Начев. Божинов пропуска за Илия Димитров и топката излиза в корнер. Богдан Костов добре към Начев. Начев се измъква. Ще успее да намери свой съотборник. Не успя. Откраднахме топката. Подаване към Божинов. Той към Ивайло Христов. Ивайло Христов опита да намери Божинов. Божинов тук дали ще стигне до топката? Не. Изпревари го вратаря Деспотов. След това той изпревари Дани Начев. Дани Начев. Начев. Подаване към Божинов. Отново Дани Начев. Не му достигна скорост. Може за контратака на сливнишки герой. Шут отдалеч Николай Михайлов успява да спаси. След това и Богдан Костов изпива в тъч. Ново той добре овладя подаване към Божинов. Божинов към Краев. Краев наказателното поле центриране. Получи се рикошет. След това ще има корнер. Краев сега пък Иво Найденов открадва една топка. Още избере тук Найденов. Подаване към края в шут и вратаря Стоян Деспотов успява да избие с крака.